право за по-висока категория да понатрупа малко състезания, на които е съдействала. Мелитина Станюта. Добър пирует. Чудесен пирует. Прекъсване на последната ротация. Риска. С повторното изхвърляне. Последната част на риска не трябва да се зачете. Посоките също не бих казала, че са добре помислени. Но като трудности с тяло много добре всички трудности ги изпълни доста добре. Тя просто там е силата, печели, да, точно така. Това, че ги чисто Леки крака има, силовето. да. Каза, че е много странно от другата страна да бъде, да ги гледа, вика, тези момичета доскоро съм се състезавала и сега изведнъж ги гледа като съдия. От тук имаше доста голяма крачка след майсторството. Съдите за изпълнение трябва да се чете също.